Здравейте! Показваме как се надува цифра, която е фолиев балон, без да повредите клапата. Много е важно да обърнете внимание. Единият вариант е разполагате с такава помпа. Ако разполагате с нея, я мушкате тук под черната мембрана да влезе навътре. Тя е специално заострена и много лесно и удобно се получава. В случай, че не разполагате с такава помпа, взимате една обикновена сламка, към която има накрая привързан, отрязан накрайник на балон или само сламка. Да взимаме това устройство, което може да бъде най-обикновена сламка за Кока-кола, например, мушкаме го под черната мембрана. Тук трябва да се внимава да не се обърка, да не се мушне отгоре над нея. Това е неправилно и то няма да премине навътре на крайника. Идеята е да се мушне под черната мембрана, много внимателно, без да се нареже, без да се повреди и да се вкара навътре. След като вече се мушне, можете с най-обикновен компресор с помпа или дори с уста да надуете балона, като го придържате, разбира се. Така, надуваме го, изисква някакво време да се надуе, може би 3 до 5 минути, след което трябва да имате предвид, че приемаме, че балона примерно е надут и следващия момент, когато изтеглим този накрайник наобратно, вътре има клапа, която автоматично го затваря и той си остава в надуто състояние, ето както е тук. Надуването може да направите абсолютно до край, силно и хубаво да го разтегнете и следващия момент, когато минат ден, 2 или 3 леко е поспаднал, отново може да повторите процедурата с вкарването на накрайника внимателно, надувате наново и го изваждате. Тези две ушички тук са, за да може да си вържите балона, когато е с хели и е на тежест, той се напъва нагоре. С тези две ушички може да го привържете към долния край или с тези две ушички може да го привържете на някаква висока точка, от която да провисне надолу и да остане така.